пазара Красно село се намира магазин за детски играчки Барбарас. Заповядайте в магазина за детски играчки Барбарас. Отвънка виждате велосипедите, които предлагат, малките камиончета. И така влизаме в магазина. В магазина има всичко за всички дечица, които желаят да играят. Обръчи виждам, най-различни играчки, занимателни. Ето тук моторизирани, за всички, които желаят да се повозят, могат да си купят играчките за техните дечица от тук. Плюшени играчки, куклички, барбита и така нататък. Светещи топки. Ето много интересни светещи топки. Ранички. Всичко, което да е занимателно за вашите деца. За момиченца, за момченца. Комплекти лего. Части за велосипеди, даже за малките велосипедисти. Та заповядайте в магазина за детски играчки Барбарас на пазар Красно село.